Rock City Bitch. Rock City Bitch. Иска да направя това видео до Тайга, брат. Ти най-големият човек, често ти казвам, бах ти черния, мазут, гаден, въглен, горила, такова, махите е бае. Човек, ти най-големия, нищо горе на български, ще ме заняваш, обаче не знаеш. Фен, I'm fan of yours. Фен, нали, зелена ръчка, green hand, up. Брат, като си най-големия, често ти казвам, дента и бица ти жълти зъби като някои яйце. Ама, брат, ти да правиш такива песни, човек да си. И бах ти, The Last King сме. Много се гледам, често ти казвам, брат. Много те обичам. И ако искаш, мога да направим такъв един фристайл батъл. Или ако искаш, мога да направим матъл. Да. И колко друго да ти кажа, я шоколад. И друго. Ето, той е сина ти, черен с жълти зъби. Много те обичам. Това са някакъв лишо, такова бръм турки. Да. И така, искам да направиш такова видео, да ми отвърнеш на моето видео и да кажеш да. Защото ако не го кажеш, ще намеря циганин гаден черен бълък и ще убия, ще ли ме сипили с гаден панкреас. Ако не направиш, няма проблем тъп. Аз това обичам. И... Ето такова ще купя чехли. Много всяката, може да купя такива за плаж, за басейн. Да, това е също. Или такива домашни трябва да избереш. Само пишем на такова на лично, напиши са в фронт най-голям брат, I love you. Викаш, няма проблем, човек. То шоколад му е гречи. Когато пая ще остане шоколад на такова на трем време. Да.